наградиха най-добрите огнеборци в област Враца. Церемонията се състоя в сградата на областната дирекция за пожарна безопасност по повод 14 септември – професионалният празник на българските пожарникари. Почетен знак трета степен с заповед на министъра на вътрешните работи Калин Стоянов и награден старши инспектор Андриан Александров Ганчев, началник на група оперативни центри. Старши инспектор Ганчев е в редиците на огнеборците вече 28 години. Наградата е за цялостната ми дейност през цялото време. По-голямата част от службата съм бил в направлението на пожарогасенето. Сега съм началник на оперативен център, който ръководи цялостната дейност оперативно на пожарната силите и средствата в целия регион. Трудности е имало, но никога не съм съжалявал за избора си. С писмени похвали за своя принос бяха отличени и 9 служители на районната служба от Враца, Криводол и Козлодуй. А по традиция седмицата на пожарната безопасност се отбелязва с редица мероприятия на територията на областта. Утре ще се проведе семинар с областния съвет за намаляване на риска от бедствия на тема подпомагане на териториалните органи на изпълнителната власт при организиране на дейността на доброволните формирования в сградата на областната администрация под ръководство на областния управител на област Враца, като ще бъдат разгледани освен дейността на доброволните формирования и дейностите по актуализирането на плановете защита при бедствия, както на областно, така и на общинско ниво. На 15 септември този петък ще бъде наредена и традиционната тематична експозиция с творби на деца. Изложба на детски рисунки, участие в конкурса за детска рисунка с очите си видях бедата, ще бъдат направени в сградата на районната служба Враца и паркинга също през сградата информационен център нови мощности в град Козлодуй. Седмицата на пожарната безопасност ще продължи до 17 септември.